И здравейте хора, аз съм GamePlayBG, днес тук с мен Джеймс 1506 и Бетонопит. И днес ще играем на PvP с хак. Хак е позволи. Кажеш скачах и на YouTube. Скачваме ли? Кажах и на YouTube после. Кажах и на YouTube. Хай. Аз казвам. Джемекс. Така да скам. Бето. Алекс, искам да гръмна бомба. Аз скочих. Маса си. Делян. Бето! Не мога бараш. Аз как ме? Ой, ти кой страдаш? Ко са ти, ко? Биш ми се кефиш ли? Ко са ти, ко? Кома, ти ли ма биш, ма? Няма бараш вулкана. Амо, дай за Няма да бараш вулкан. Нема бараш вулканка, те. Няма да... А не, първа дружка. Нема бараш, как? Пукна. Пукна. Ай се Опа, Бето! Сей, Слизай! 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 Оже е силно, защото снимам така. Слизай, нуп. Аре, ал в дупката. А така. Аре, ал в дупката. О, не мога да зала в дупката. Че трябва да е съкрума. Ал в дупката е, човек. Аре, в дупката е. Защо мене, бе? Аре, в дупката е. изчакай. Вулкан, идвай. Ел тук. Браво. Бето! Аз отново съм с лък. Дилянчо. И аз. Бати Дилянчо. Аз. Дилянчо. Ау, ко прави? Аз те събил с легендар. Карам ви един! Падай ви! Чакайте. Падай! Къв сте? Къв този Делян? Аре, горе ги сте. Докато не умра, аз не се предавам. Вау! I feel good. Oh, in a good day. Ти ги връща. I feel night. Как го е Делян? Не пада там. Аз съм... Амо! Ти ходиш там, ма! Отдолу има един Денис, аре бъде да я аре в гейм. Амо! Аз с хак, ма! Ко са, ще ми скефиш ли? Ай, килна, ма! Ама! То как си убия, че ами разяда е сега, човек. Аз тук горе на малко се дърпа. Ето така, двама сме. Пукна. Сега във всеки случай пукна. Бягай! Аз се пусна звуката. Ауе, човек! Хак, як? Ай, Скъсам. дойде да е Кент! Опеле, ти си. Ще хилатнете ли? Тук е бъде дойде. Trophies! I did kill you. I killed you. България. Бомба бе! Стезо е... Не! Ей, тук! Пукна ли? Да. Сега ще пукна! Баба! Такова на майката. Айде, Лукан! Фиалка! Така, хора, звената ма, че е псува матра. Лукан! Трифана! Сега почвам като поредния ненормалник да скачам без. Кажи го на мен, пак ми трифано. Само про тук, ама. Има бис. Ау, 4 стига! Ай, пукна! Айде на бол за последна игра да са кефи. Айде. Там има един квит, който е скила. О, аз имам дъма меч. Какво пеле ти си? Айде, Лукан! Трифана! Ай, бягай. Аре, ко? Какво стезо е? Не! Не! Какво стезо е? Ане, не! Не! Ай, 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 Аз имам дъма меч. О, аз имам дъма меч.
пак съм кръшка. Сега кошим си. Кръшка. Трябва да спам. Сега кефиш ли са? Ами малко са кефащо. Какво килара да ми с... Руца. Може да не ме чувате много хубаво от микрофона. О, йо-йо, 3, йо-йо, Спрете хака, що ма? Що ма спирам? Що ма? На сърце и половина съм пара. Умирам! Килнете, йо-йо! Йо-йо, I kill you, baby! Аз ви хепвам от кулата. Вулкан. Там дето само. Спрете хака, къв хак бе човек? Аз съм базикам, аз нямам хак. Ако гледаш клипа може. Ама не ей, моля да са. Кома Саш, ма целиш ли ма? Кома гледаш? Кома гледаш, не знам как стоиш. Колко минути стана? О, на ти доблен! Ко правиш, ма? Вече ми побребахте се една общи време. Ева са моя храча. Пукни ма, пукни ма, ама пукни ма. Да се пука. Таз не ще я пукни. Това си е. Опс, опс, цъцки, цъцки. Аре, елата нека да я спирам клипа. Къде сте? Аз като поредната панар ще скачам долу. Елате да спаваме. I kill you! Не дема. Аз тук бия един с ръката и той не може. Ама я имам такъв лук! Как ме са? Елате на спавна. И коса кеф ще ли ми са вика спокойно ще си. Аз съм на спавна. Аре, и аз съм на спокойно. Аз Ари, лати. бетакус. Айде си. Бе, едно. И така хората бе всичко от нас за днес и